Ало? Ало? Да. Значи, аз съм приятелка на Дани Петров и сме ти казали, че много го харесвам. Ти си Мартин, нали? Да. Значи става дума за същия. Познаваш ли Дани Петров? Да, той живее дома. Тук сме две момичета, много го харесваме, обаче ние се радваме, нали, да отидем при него. И ако може да му го предадеш това. А вие кои сте? За да знам какво направя. Искаме да останем анонимни. Ало? Да, искаме да останем анонимни. Ало? Да. Да. Ало? Да. Вие кои сте? Мисля да знам какво направя. Ние сме две момичета, обаче не искаме да кажем кои сме. А имате ли ми фейсбук от някъде за мен? Да, ние те познаваме горе-долу, нали? Чували сме разни работи за тебе. И тук сме две приятелки, ето и другата, ако искаш да я чуеш. И имам, значи ти си руса с сини очи и с бритон, нали така? Да, но вече ще го махна, това няма да стане. Повече ти отива с бритон. Повече ти отива с бритон, значи само това ще кажа и го махай. Ще видим, значи ако такова сте ми пишете нещо малко да поучастваме и ще го кажа натам. Добре, ще ги уредим нещата. Пишете ми на сайт. Добре, добре. Сега ако искате веднага, защото имам малко време на телефона, пишете. Добре, чао. Айде.